света не проумява нашите ценности. Защо ние не си пасваме с него? Задайте си въпрос, Египет харесваше ли Израил? Не. Света харесва ли църквата, когато тя е различна от него? Ако църквата мисли като света, ако църквата живее като света, ако църквата върши греховете на света, ако тя е заедно с него и на голяите, и в тичането под разврата, и в много други неща, дали света би гледал църквата накриво? Едва ли. Тогава защо света не харесва църквата? Какво е на църквата? Или на света му има нещо? Това са въпроси, които не можем да не си задаваме. И света иска да станем като тях. Обаче Божието Слово не вменява в свято задължение да приличаме не на този свят, а на нашия Господ. Той е нашата прицелна точка. Той е най-важната ни, главната ни цел – да бъдем като Него. Нека да не се изкушаваме никога да се върна поне мъничко назад, да си дам малко отпуска, после ще се върна отново при Бога. После може никога повече да не дойде. Понякога се изкушаваме, не мога ли малко, поне мъничко да живее на границата на компромиса. Но Бог заповядва, върви напред и само напред. Това, разбира се, не изключва, че ние оставаме в този свят, че ние продължаваме да живеем в този свят, че ние продължаваме да служим на човеците от Божия страна. Но в крайна сметка ние не принадлежим на този свят, а принадлежим на бъдещия свят. Нашето гражданство, казва Филипяни 3 глава 20 стих, е на небесата, откъдето и очакваме Спасител Господ Исус Христос. Говорихме за това как са се движили евреите напред. Казва се в 21 стих, и Господ предхождаше пред тях денем в облачен стълб, а нощем в огнен стълб. Какво означаваше това за евреите? Това за тях бе символ на Божието присъствие. Че то беше с тях винаги и забележете в разпознаваем вид. Това не го намираме често в Библията. Ние нямаме такива явления, видими в нашия живот, да можеш да го посочиш на твоите близки, на приятели, които казват, покажи ми Бога и да му покажеш облака и той да го види. И какво си мислите? Че ако дори имахме огнен и облачен стълб винаги в нашия живот и бяха видими и хората щяха да повярват, това ли си мислите? Някои може би ще повярват. Но ако те ще повярват с облачен и огнен стълб, ще повярват и без него. Ние с вас как повярвахме? Видяхме ли нещо? Господ хвана сърцата ни. Почувствахме Неговата любов. Бог да ни благослови. Рационалистите фалшифицират свещеното писание и се опитват да тълкуват, че облачният стълб, че огненият стълб, това били природни феномени, както, например, е северното сияние в Арктика. Той е природен феномен. Даде, ама къде е Арктика, къде е Синайския полуостров? Там няма такива природни феномени. Това означава, че следват фалшиви следи. Аз вярвам, че това, което казва Божието Слово е истина, вярвам на Бог и на Неговото Слово. Нашия Бог е Бог на свърхъестествените феномени. Феномени, чрез които Бог говори, Той зове своите при себе си. Когато евреите видяха огнения стълб, какво им казваше Той? Той им казваше, Бог е с вас. Но и още нещо.
Той им казваше, Бог ви казва, вървете напред и не спирайте. Когато виждаха облачния стълб, какво им казваше той? Аз съм с вас. Но в същото време им казваше, вървете и не спирайте. Или пък им казваше, време е да спрете и да почините. Както и да е, прекрасно е да чуваш Божия глас, прекрасно е да разбираш Божия глас в Божието Слово и да го слушаш. Църквата, ние сме призовани от същия Бог. Но защо се състояваме излишно дълго на едно място, на прага на старата и на новата година, сякаш съжаляваме за изминалото време. Иска ни се да останем повече в старата година. Дори си поплакваме, че тя си отива. Но Бог ни сочи бъдещето, зове ни напред и казва, вървете, не спирайте. Нашия Бог е при нас. Но нашия Бог ни зове отпред. Той винаги е пред нас. Облаците на живота може понякога да го закриват от нашия взор. Това не означава, че Той ни е изоставил. Той е с нас, въпреки облаците. В нощта на изпитанията ние си мислим понякога, че сме самотни, но Бог пак е с нас. Както е бил през старата година, така ще бъде и през новата година. Защото Бог не само е навсякъде, не само е вездесъщ, но Той е извън времето. Той винаги е със своите чада. Впрочем, когато размишляваме за това, че Бог е вездесъщ, какво означава това за нас? Има хора, които вярват, че има Бог, който е навсякъде, но не го разбират, да речем, като Бог е навсякъде, но е и в мене, лично в мене, вездесъщ в моя живот. Пробният камък за това разбиране е следния. Стоиш ли на едно и също място? Или си устремен напред? Помните ли какво казва Псалом 84 за вярващите хора? Че те вървят от сила в сила. Че те винаги са устремени напред. И тъй, какво да очакваме от вездесъщия Бог? Имаме ли основание да очакваме, че новата година ще бъде цветя и рози? Или, ако имаме трудности, изпитания и сълзи, какво да правим тогава? Отговора е един. Ако Бог е откъм нас, никой не може да бъде против нас. И тъй, нека накрая да се запитаме, какво иска Бог от мен през новата година? Каква е задачата, която Той ми поставя? Какво да направя с дарбите си? Какво да правя с моето време? Какво да правя с моите финанси? И още много други важни неща. Нека се облегнем на Словото Божие. Разбираме, че Бог иска да вървим напред и да не стоим на едно място, че Той ни обещава своята защита. И нека да внимаваме на знаците на Неговото присъствие. Облак ли ще бъде? Огнен стълб ли ще бъде? Глас ли? Словото Му? Нека да бъдем внимателни. Тогава новата 2018 ще бъде за нас наистина благословена. И ако доживеем края на 2018, ще можем да кажем, до тука Господ ми помогна. Искате ли сега да се помолим за 2018?